вечер на всички. Радваме се, че залата е пълна. Това трябва да помислим за по-голяма зала за друг път. Днешният концерт е по-специален и затова имаме и малко по-специална публика. Те са седнали там отзад. Докато чакахте, видяхте, че тук се опитваме да прожектираме нещо. За съжаление не е много хубав явно апарата и това не са точно истинските цветове. Но днешният концерт, който сме го нарекли чудни приказки и други истории, така имахме идеята и за голяма наша радост, благодарение на две много сърцати преподавателки. Аз искам много искрено да им благодаря. Това са Галина Мавродинова и Миряна Койнова. Нашата идея и вдъхновиха своите ученици да направят илюстрации към приказките, които сме подготвили. Така че днешният ни концерт ще бъде илюстриран от тези приказки. А пък след време, така доколкото имам уверението, ще можете да видите самите картини, които са направени в изложба и тогава ще се насладите на истинските цветове. Убедени сме, че музиката като една магиосница може само с няколко тона да нарисува природна картина, да превърне простичка мелодийка във весела сценка или увлекателно да не разкаже таинствена история. На тези чудни способности на музиката ще се наслаждаваме през следващия час. Тази вечер ще ви припомним много любими приказки и ще ви разкажем някои нови истории. Не мисля, че има дете, което да не се развълнува, чувайки думите имало едно време. Те сякаш отварят една вълшебна врата, която ни води в свят, населен с чудеса, красота и добълта. И тъй, приказката започва. Имало едно време, от японския композитор Бен Канеда, ще ни изпълни Ева Кьосева от първи клас. Thank you.
композитор Теодор Кулък бил и много известен педагог. Още съвсем млад той стана учител по пиано на дъщерята на принц Карл, принцеса Ана, а по-късно и на други принцови и принцеси от кралския двор. Може би за някой от тях е създадена следващата пиеса, която се нарича «Имало едно време, една принцеса и тъй нататък». Ще ни изпълни Антонина Кирякова от втори клас. Има истории, които са доста страшни. Понякога се появяват вещици, друг път зли магиосници, които се опитват да направят света по-лош. За щастие, не в приказките не успяват. Една такава съвременна вещица ще оживее под пръстите на второкласничката Калина Петкова. Ще чуете Крюела де Вил и с музиката към филма 101 далматинци на американския композитор Мел Левант. Доктор, приятел на всички животни, който ги лекува от ранни зори. Помните ли какво седи, какъв надпис седи на вратата на кабинета му? Моля пациентите да не се изяждат един друг. Да. Руският композитор Игор Морозов създава балет по мотиви от тази приказка. Сега ще чуете танц на лястовичката от балета Доктор Огболи в изпълнение на Ребека Райкова от втори клас. Ще й помага госпожа Елена Недева. Thank you.
Витамината от Теодор Кулък ще ни свири Лиляна Новак от трети клас. Гълъбица е смела, острумна и винаги радостна прислужница. А нейният любим Арлекин, весел, наивен и не много умен. Гълъбина и Арлекин от българския композитор Красимир Милетков ще ни изпълни Стела Петрова от трети клас. От всички ни старец, докато той обикалял Германия, за да разнесе подаръците на децата. Дядо Коледа от Роберт Шуман ще ни изпълни Богомил Димитров от трети клас.
нарича мазурка на червената шапчица. Мисля, че няма човек в тази зала, който да не знае тази популярна народна приказка, преразказана от братя Грим в Германия и от Шарл Перо във Франция. Втората пиеса се нарича Гавот на Буратино. Руският писател Алексей Толстой написва повестта приказка Златното ключе или Приключенията на Буратино по мотиви от приказката за Пиноккио от Карло Колоди. Буратино е малко дървено човече с дълъг, любопитен, остър нос. Малко мързелив и непослушен, той вместо да отиде на училище, продава буквара си и бива измамен от злосторници, които го отвеждат в страната на глупците. Мазурка на червената шапчица и гавот на Буратино от Игор Парфенов ще чуем в изпълнение на Борис Иванов от трети клас. Човека щастлив или тъжен. Казват, че са от камък, с очи от диаманти, а някои от тях са толкова големи, че са изобразявани като планини, а косата на главите им като гора. Танц на троловете от Лудвиг Шите ще изпълни Елица Драгиева от четвърти клас.
еси от американския композитор Уилям Гил, наричан Шуберт на композиторите за деца, заради умението му да пише красиви и запомнящи се мелодии. Ариел и омагьосаното дърво от Уилям Гил ще ни изпълни Лъки Мартин Матев, Матев от четвърти клас. За пиано дует, включващ по 6 пиеси всеки. Виктория Георгиева и Илица Драгиева от 4-ти клас ще ни изпълнят 4 пиеси от Алиса в страната на чудесата от Ернест Маркъм Ли. Белият заек се шмугва в дупката, Алиса си почива върху листото на лютиче, чеширската котка, отсечете му главата. Thank you.
мистичната повест, комикс на Андрей Некрасов, Приключенията на капитан Врунгел. Нея главният герой, който по нещо прилича на барон Мюнхаузен, разказва небивалици за приключенията си, които му се случвали, докато прави около светско пътешествие на яхтата Беда. Всъщност, първоначално яхтата била наречена Победа, но при старта първите две букви паднали и се получило Беда. По-късно бил създаден анимационен филм. И сега Доротея Калинова от четвърти клас ще ни изпълни песен на капитан Врунгел от Леонид Кочето, която представлява импровизация върху тема от филма. На всички времена, разказал историята на малката русалка, изпял песента на Славия, влязал в детския свят, донесен на крилете на дивите лебеди. От приказките му се долавя романът на цветята на младата Ида, радостта на грозното патенце, превърнало се в красив лебед. Със следващите изпълнения ще пътешестваме в света на датския магьосник. Първо да разтворим страниците на Снежната царица. Според биографа на Андерсен, прототип за Снежната царица с нейното студено ледено сърце е послужила несподелената любов на Андерсен към прочутата оперна певица Жени Линд, наричана Шведския Славей. Виктория Георгиева от четвърти клас ще ни изпълни музика из операта Историята на Кай и Герда от руския композитор Сергей Баневич, която е създадена по приказката Снежната царица. Който е роден точно в днешния ден, преди 140 години, се вдъхновява от творчеството на
на краля на приказките, както са наричали Андерсен, и създава цикъл от 9 клавирни пиеси, които оживяват някои от най-любимите герои на великия разказвач. Днес ще прозвучат 3 пиеси от този цикъл. Първо ще чуете Славия. Ще ни изпълни Мариела Низамова от 4-ти клас. Това е разказ за китайския император, който имал всички богатства на света, но когато се разболял, единственото лекарство се оказала прекрасната песен на скромното Славиевич. Мариела Низамова и Славият от Боркиевич. Се размърда. Момчето чу съвсем ясно думите. Дръж се здраво, малко момченце, защото сега ще препусна. И металното животно се впусна в бяг с момчето на гърба си.
беше странно. Медният глиган от Сергей Борткевич ще чуете в изпълнение на Ирина Михеева, четвърти клас. За една предречива пеперуда, която все не можела да си хареса цвете, за което да се ожени, и накрая завършила живота си забодена на игла. Пеперудата от Сергей Борткевич ще ни изпълни Виктория Танасова от 5 клас. Thank you.
създадена от най-известния норвежки композитор Едвард Грик, като част от музикална творба, композирана по стихове от Андерсен. Това беше причината да я включим в днешния концерт. Чувал ли си вълните в простора на шума, звучащи като струни на магически мелодии? Познаваш ли слабшото ухание на розата, а слънчевия пламък сред грамотевици и бури? И гласа на птицата в гъсти да боби гори? Разбираш ли сърцето на поета? Сърцето на поета от Едвард Грик ще изсвири Желю Тодоров от четвърти клас. Thank you.
малката русалка, вдъхновила американския композитор на филмова музика Алан Менкин да нарисува с звуци. Музика към анимационния филм на Уолт Дисни «Малката русалка» ще чуете, изпълнена от Лилия Николова от 5-ти клас.
студио до Walt Disney създават анимационна версия на тази прочутовица. Музиката на филма е написана от Франк Чърчил и сега ще чуем част от нея, изсвирена от Лилия Кабаджова от 6-ти клас. Създава за тях цикъла за пиано и с живота на децата, където главни герои са детските играчки. Жени Душкова от 6-ти клас ще ни изпълни две басни от Мартино, в които героите са малко по-различни. Басните се казват Маймунки и Пиленца. Thank you.
кой обича да играе компютърни игри? Играли ли сте Final Fantasy? Музиката към тази компютърна игра е написана от японския композитор Нобуо Емацу, който е представен като Бетовен на музиката за видеоигри. Симона Зографова от 6-ти клас ще ни изпълни Мамбо на Чокобо от видеоиграта Final Fantasy. За тези, които не са играли, Чокобо е създание, което прилича на птица, но тя не може да лети. Но пък може да бъде яздена като кон. Симона Зографова. Thank you.
и мишка. Тя е написана от американския композитор Аарон Котман. Много вероятно е да е вдъхновена от прочутите анимационни герои Том и Джери, които дебютират на малкия екран през 1940 година. Оригиналната поредица е създадена в периода 1940-1958 година и включва 114 кратки анимационни филма, които печелят 7 награди Оскар. Хумористично скерцо «Котка и мишка» от Аарон Копъл ще чуете в изпълнение на Борил Христов от 5-ти клас.